запознах с изключително интересни хора, създадох нови контакти и смятам, че това събитие е доста полезно. Днес видях човек от индустрията, който е работил в Microsoft дълги години, който се беше заклел, че няма да ходи никога на такива конференции и днес го намерих в тази конференция. Това за мен си е случка. На нашия щанд на SEO Max в момента правим коктейли, говорим с готини хора и си споделяме кой как му върви бизнеса. Събитието е чудесно, прекарвам се страхотно, би го описала вдъхновяващо, полезно и незабравимо.